Видео Мечев Продакшн. Специален музикален поздрав от Мирослава за нейния скъпоценен съпруг Венко. Един достоен съпруг и истински джентълмен. От Добринка за нейния диамантен съпруг Валентин. Един мъж с много силни ръце и с велико сърце. И от Станка за нейният златен съпруг Тошко. Един мъж герой, който оставя добрина навсякъде, като казват, че много ги обичат и винаги ще са до тях. Не всеки може далеч от дома да живее, не всеки издържа съдбата до край. Но Венко, Валентин и Тошко доказаха, че истинският мъж не се огъва дори пред безкраен край. В Австрия вие наградят живота със сърце, не с лесни думи, а с корави ръце. Под името Тинк Клиар ден след ден оставят следа. Където минат, животът разтъвтява, а доброто остава. Венко, ти си силата на Мирослава. Валентин, ти си гордостта на Добринка. Тошко, ти си светлината на Станка. Благодарим ви, наши силни орли, че никога не оставихте ръцете ни празни. Когато светът ни притискаше, вие бяхте стената зад нас. Не обещахте дворци, Обещахте чест, не обещахте богатство, подарихте спокойствие, не обещахте лесен живот, но ни дадохте истински дом. Мирослава казва: Венко, ако някога се умориш, сложи глава на рамото ми, както ти носеше моите тежести. сега аз ще бъда твоя опора, Добринка казва. Валентин, хората броят парите, Аз броя благословите, най-голямата ми благословия си ти. и пак бих избрала точно теб. Станка казва: Тошко, нека косите ни побелеят заедно, нека ръцете ни остареят заедно, но никога сърцата ни да не се разделят. Венко и Мирослава, Валентин, и Добринка, Тошко и Станка. три семейства, Една дума ги описва: достоинство. когато единият падне, Другият го вдига, когато единият заплаче, другият го прегръща. когато Господ благославя добрите хора. Той благославя точно такива семейства. Венко, Валентин, Тошко, Нека Бог пази всяка ваша крачка. Мирослава, Добринка, Станка. Вашата любов е най-голямата награда. И нека целият свят запомни, Истинският мъж не се познава по думите, а по белезите от честния труд, истинската жена не се познава по красотата, а по това, че остава до своя мъж във всяка буря. Заедно сте пример, заедно сте семейство, заедно сте богатство, което не се купува с пари, а се печели с любов, вярност и чест. Видео Мечев Продакшн. Поздрава продължава от Видео Мечев за трите семейства. Видео Мечев Продакшн.
мъже, които мълчат. В Австрия, Виена работят и с труда си целия свят впечатляват. Венко, Валентин, Тошко, вашите ръце не познават умора. Където стъпите, надеждата разцъфа, а след вас остава доброта за хората. Под името Тинклияр вървите гордо, с чест изкарвате всеки залък хляб. Не гоните лесното, не търсите слава, а печелите уважение ден след ден. Венко, ти си гордостта на Мирослава. Валентин, ти си силата на Добринка. Тошко, ти си света на Станка. Днес не ви носим злато, не ви носим корони, носим ви сърцата си. Когато съдбата ни изпитваше, не пуснахте ръцете ни. Благодарим ви, че когато очите ни плачеха, вие се усмихвахте, за да сме силни. Мирослава към Венко. Ти ме научи, че думата семейство не се казва, тя се живее. Венко, обещавам ти, ако някога паднеш, аз ще бъда ръката, която ще те изправи. Добринка към Валентин. Валентин, богатството ни е нашата любов. Обещавам ти, че и след хиляди изгреви ще произнасям името ти със същата любов. Станка към Тошко. Тошко, хора като теб се раждат рядко. Ти никога не забрави семейството си, никога не забрави човечността си. И аз ти обещавам, че ще бъда до теб, докато Господ ни държи за ръка. Кажете, колко струва една безсънна нощ? Колко струва една мазолеста длан? Колко струва една сълза, скрита зад усмивка? Няма цена, защото такива мъже като Венко, Валентин, Тошко не се измерват с пари, те се измерват с любовта на Мирослава, Добринка, Станка. Бог да пази Венко и Мирослава, Бог да пази Валентин и Добринка, Бог да пази Тошко и Станка. Нека никога не угасва огънят в домовете ви, нека никога не свършва хляба на масата ви, нека никога не си тръгва обичта от сърцата ви. Защото има хора, които оставят следи по пътищата, а вие оставяте следи в човешките сърца. И това е най-голямото богатство. Видеомечев Продакшън. Поздрава продължава от Видеомечев за трите семейства. Видеомечев Продакшън. Vane, sitz da ubane, Vane, se kacma da ni vina Vane, sitz da ubane, Vane, se kacma da ni. Da toți rudari, da uscoate mari, pacică cu parali, firma Vani mari, da rămă milioani. Da toți rudari, da uscoate mari, pacică cu parali, firma Vani mari, mamo da rămă milioani. Sănătate noi avem, că să le facem în toată săptămâna noi ni răzgăm, butilchi li gulem, să năsum noi frică până dimineață noi ni dărâmăm. Sănătate noi avem, că să le facem
a toți rudarii. Vină, Vane, să-ți dau bane, să-ți dau bane, Vane, să cați vădanii. Vină, Vane, să-ți dau bane, să-ți dau bane, Vane, să cați vădanii. De toți rudarii, de uscuatii mari, pacică cu parali, firma Vanii mari, dărâmă milioanii. De toți rudarii, de uscuatii mari, pacică cu parali, firma Vanii mari, mamă, scoati milioanii. Sănătății noi avem, că să le facem în toată săptămâna, noi ni răzghem. Butiu, chile, gulem, să năsum noi frică până dimineață, noi ni dărâmăm. Sănătății noi avem, că să le facem în toată săptămâna, noi ni răzbiem. Butiu, chile, gulem, să năsum noi frică până dimineață, noi ni dărâmăm. Dă-ni, Doamne, sănătate și noroc a toți rudarii.